Приятно ми е днес да представя резултатите от проект провеждане на програма за проучвателен мониторинг за натиска и въздействието от рибовъдството върху повърхностните водни тела и актуализация на програмата от мерки в плановете за управление на речните басейни. Проектът се изпълнява по програма Интегрирано управление на морските и вътрешни води, финансирана от Европейския икономически механизъм и управлявана от програмен оператор към Министерството на околната среда и водите. Екипът, който изпълни проекта, е от Басейнова дирекция за управление на водите в Източно-Беломорски район, Института по рибарство и аквакултури в Пловдив, Пловдивски университет, Сдружение Зелени Балкани в Пловдив и Международния институт за изследователски дейности в Ставангер, Норвегия. Всъщност това е един голям екип, който наистина успя в продължение на повече от година, в 14 месеца, да изпълни дейности и да постигне целите на този проект. Основната цел наистина е да се подобрят начина на оценка на натиска и въздействието и в същото време да се въведат нови подходи, нови механизми, нови методологии, за да може тази оценка да бъде много по-точна. Като в няколко направления се разви проекта, които се радвам, че са успешни и можем да представим резултатите днес. Първото направление е да се проведе интегриран мониторинг и да се въведат нови елементи в този мониторинг, за да се оцени много по-детайлно какъв е ефекта от сладководното рибовъдство върху сладководните екосистеми, водните екосистеми. От друга страна да се оцени и по-точно допълнителният другият натиск, който се оказва от земеделие, от населени места, от животновъдство, така че да се получи една по-точна оценка и по-точна представа за това по какъв начин водните тела и по-специално язовирите изпитват някакъв натиск от замърсяване с биогени или азот и фосфор. Това беше една много важна задача, като в продължение на 5 месеца, от юли до ноември 2015 година, тя бе изпълнена. Втората задача, разбира се, е на база на данните, получени от този мониторинг, да се направят, да се подготвят съответните подходи и методологии във връзка с тази оценка на натиска и въздействие. Благодаря на колегите, които са от Института по рибарство и аквакултури от Пловдивския университет, които отговаряха и конкретно за отделните елементи на този мониторинг и отделните методологии. Така че в момента ние ги имаме и можем да ги прилагаме. Приложени са за група от язовири, няколко водни обекта. Ще ги изброя съвсем набързо, за да придобиете представа за териториалния обхват. Това са Кърджали, Студен кладенец, Цанков камък, Копринка и Тополница включително, като има и два малки язовира, които са моделни по отношение на това, че попадат в зоните за натура и има чапови колонии за тях, което е другия елемент, важен елемент от проекта. Всъщност резултатите мога да дам с няколко думи да представят и конкретните партньори на Института по рибарство и аквакултури. Института по рибарство и аквакултури в Пловдив беше основен партньор при изпълнението на проекта, като за постигане на целите, заложени в него, бяха извършени множество мониторингови експедиции в няколко типа водоеми, вътрешни водоеми в страната, в които се развива аквакултура, течащи води, стопанства, които се намират на води, от които се захранват от реки, садкови стопанства, които се намират в големи държавни язовири и рибовъдна дейност, която се извършва в по-малки язовири. На базата на мониторинговите дейности и събраната богата база данни върху физико-химичните показатели на водата, върху биотата, фитозоопланктон, бентос, микробиология, ихтиопатология, ние успяхме да създадем една широка база данни за състоянието на водните тела като типове
местообитание за развитие на аквакултурата. На базата на тази база в последствие успяхме да разработим модели, примерни модели за оценка на влиянието на аквакултурната дейност върху екологичното състояние на водоемите. Проектът е изключително важен за нас като рибовъди, тъй като вниманието на Европейския съюз, а пък и в световен мащаб към аквакултурата се засилва непрекъснато. Тя е един от най-бързо развиващите се отрасли в света в момента. Не напразно сектор рибарство си има и собствена оперативна програма по морско дело и рибарство, което говори за важността и значимостта на развитието на аквакултурата като източник на здравословна и диетична храна. Но също така и във връзка с намаляне на натиска върху дивите популации в естествените водоеми. Именно от тази гледна точка с развитието на бизнеса, аквакултура, е много важно да намерим пресечната точка между добро екологично състояние на водоемите и устойчиво развитие на аквакултурата, тъй като нашата дейност, рибовъдната, се развива във вода, във водните тела. И именно тук е важно да се открият допирните точки, както казаха, също така формите, методите, мерките, които да допринесат за паралелно протичане на двата процеса. Самите рибовъди са заинтересовани качеството на водата в водоемите, в които се развива тяхната дейност, да бъде добро, за да може да има успехи в бизнеса. Така че в случая мерките, които се набелязаха и се надявам наистина да намерят приложение по-нататък в рибовъдната дейност, а също така и в нормативната уредби, които характеризират нашата дейност, да намерят добро отражение за развитието на сектор рибарство. Благодаря на професор Хубенова като ръководител на института, защото наистина един от много важните елементи на проекта бе ние да сме непрекъснато в контакт и с самите рибовъди. Искам да дам думата на доцент Гана Гечева, защото ролята на Пловдивския университет в изследванията бе много важна по отношение на биологичните елементи за качество. Казвам се Гана Гечева и съм координатор от страна на Пловдивския университет като партньор по проекта. От страна на университета участваха 12 експерта, всеки един от тях с доказан професионален опит в сферата, в която работи. Една от основните задачи на университета бе да се извърши оценка на екологичното състояние на наблюдаваните водни тела. Бяха обработени в рамките на проекта над 300 проби. Можем да обобщим, че наблюдаваните водни тела се намират в добро екологично състояние, респективно потенциал. Известно влошаване се наблюдава по отношение на язовирите Цанков камък, Батак и Копринка, но това влошаване се свързва основно с заустване на непречистени отпадъчни води и с въздействието на селскостопански практики. По отношение на санитарния статус, който беше нововъведение при оценката на екологичното състояние на водните тела, можем да кажем, че преобладаващото количество проби показват добро санитарно състояние, с влошаване единствено при опашката на Цанков камък, където знаем, че се заустват отпадъчните води от Девин. Друга насока в дейността на Пловдивския университет като партньор бе оценка на биоакумулацията на някои приоритетни вещества в 3 язовира с дълга история на замърсяване: Тополница, Студен кладенец и Кърджали. Важно е да подчертаем, че нямаше превишаване на СКОС за биота за живак. От групата на тежките метали и на токсичните елементи имаше известни завишения по някои тежки метали в Студен кладенец и в Тополница. Що се отнася до органичните приоритетни вещества, там известни превишения имаше в язовир Кърджали, но тъй като няма регламентирани СКОС за биота за тези приоритетни вещества, това е все още само сигнал за проблем, но са необходими много повече данни, за да правим заключения. Другият важен елемент, който наистина беше включен в проекта, това е риболовството на тронищата на Турък, и особено там, където има очаквани води, тъй като, знаете, рибоядните птици са в естествен конфликт с рибарите и в крайна краища
трябваше да се предприемат, да се предложат и мерки. Христо Николов, който е от Сдружение Зелени Балкани, ще поясни тази част, защото наистина това е много интересно. Здравейте на всички! Аз искам да обърна внимание на медиите за нещо, което така е пред очи, но не го виждаме. В нашия район, в Пловдивското поле на Горната Кейс низина, всъщност се намира най-голямата влажна зона в страната. Тези хора, които знаят какво е влажна зона, биха казали, как Бургаските езера са много по-голяма влажна зона. Напротив, Бургаските езера са 9000 хектара, докато нашата влажна зона, Пловдивското поле, е 14 800 хектара. Това е една гъста мрежа от малки язовири и огромни оризища, но това богатство от тази гъста мрежа от малки язовири, както ние ги наричаме, които по класификацията на басейнова дирекция не са водни тела, е едно голямо богатство. Не само в много аспекти, не само за природата, и то не на първо място за природата, а в голяма степен едно богатство за съзнание на поминък на населението. И това, което аз съм приятно изненадан от този проект, че той всъщност надхвърли очакването си. Ако вие си дадете труда и разгледате в интернет целите на проекта, ще видите, че всъщност, освен постигането им, проекта доста голяма прагматична полза има от него, тъй като проекта в хода на работа така се обърна както към производителите на риба, по-скоро едни дребни, незащитени от никой производители, така наречените арендатори или наематели на малки язовири. Също така и тези хора ние предложихме няколко иновативни решения на тяхните проблеми. Например, едно от тези решения, вече повече от 30 години са правили много опити да се намерят добри схеми за защита на интересите на рибовъдите от рибоядни птици. Знаете, всички знаят вече, че всички птици в България, независимо какви са, те са защитени. Почти няма изключение. А рибоядните птици са защитени с много висок природозащитен статут. И точно нашия проект предложи една много интересна схема, в която рибовъдите имат интерес да защитават птиците. Това е една схема, която дава възможност за получаването на компенсации. Между другото, това не е нещо ново. В Европа има такива компенсации, просто ние тук, благодарение на проекта, успяхме да изработим подробни модели, които са защитими и логически, и евентуално пред бъдещия министър на финансите, който знае, че всеки министър на финансите е противник на нови субсидиращи схеми. Един друг принос, който има проекта, който според мен смятам, че е по-важен, че от идеята ние да запазим от замърсяване тези малки язовири и да видим идеята на проекта е да оцени ефекта на замърсяването, или както специалисти го наричат повишаване на еутрофикацията, прерасна в изработване на една нова схема, в която самите рибовъдни стопани да участват в процеса на пречистване на тези стотици язовири в Пловдивското поле. Аз се надявам, че схемата, която ние предлагаме, ще стане моделна и не само за язовирите в Южна България и Пловдивското поле, а в цяла България. Схемата е много интересна. Тя най-общо включва използването на така наречените планктоноядни растениядни риби. Тези риби, основно известният толстолоб от тях, могат да бъдат използвани в точно такива подобни на равнинни язовири, които са обременени наистина. Обременени с органични замърсявания по много причини. На първо място това е от много лошото управление на самите водни тела и не спазването на законите за земеделските и животновъдни практики, които довеждат до замърсяване. А не са редки случаи, когато тези язовири се вливат в битово-фекални води. Не можем да построим пречиствателни станции на всички 100 язовира. Или можем, но не и България, но не и нашите финансови възможности в близко време. Макар че по закон това би трябвало да е вече факт. Има и такъв закон и такава наредба. Затова ние, в помощта на проекта и с всички колеги, експерти от всички партньори, успяхме да предложим една интересна схема, в която, отглеждайки риба, ще се извършва пречистване. Схемата е много интересна и се радвам да медиите да проявят интерес към схемата, за да имаме време подробно да я обясним. Представихме съвсем наскоро тая схема на асоциациите, браншовите асоциации в рибовъдството и се надяваме тя да бъде одобрена. Тя ще доведе и с много скромни средства на субсидиране, направо ще го кажа, в рамките на 250 до 300 хиляди лева годишно държавния бюджет ще осигури една
макар и не много бързо постигаща резултат схема, но в рамките на 5 години въвеждането на тази схема на територията на Южна България. Тоест срещу едни средства, колкото струва една пречиствателна станция или една и половина, да кажем, ние ще постигнем в рамките на 7-8 години един дългосрочен ефект, ако схемата бъде прията и от самите производители. Това е един от важните резултати, но лично за мен като ръководител на проекта най-важно беше, че се промени нашата визия, специално на органите, които контролираме, правим оценки и всъщност управляваме родители, като са на дирекции. Нашата визия е въобще по отношение на родителите и това е благодарение както на колегите, с които работят в момента, така и на комуникациите на самите родители. Самото развитие наистина е перспектива от разход, професионално капацитет за екологично устойчиво. Той не е замършаващ класа, особено когато се отнася за митингове, автомобилни регулации, където наистина това е форма за пречистване, за отнемане на биогените и азотни фосфор, които в голяма степен и естествено това е изпитани форми на регулация, съществуват много практики, които могат да ограничат замърсяването на водите, а всъщност като отрасъл той е изключително перспективен и благодарение на меморандума, на който всички на Европейския съюз за постоянно развитие на развитие на практиките, ние наистина не сме това да се много бъдеще. Така че това е едно много важно заключение в края на проекта, както включително всички резултати, които ще бъдат приложими. Започвам от нещо, което е много важно. Първо, произвеждането на методика, която е за оценка на капацитета на язовирите за производство на риба. Звучи малко дълго и сложно, но благодарение на тази методика, която е развита на различни европейски практики, много по-точно може да се оцени на един язовир, трябва да бъде отваряне, замърсяване на рибните стъпки, какво количество риба е допустимо да се произведе, това е определението на саково производство на риба, за да не се влоши системата, потенциалът на риба. От друга страна, самата оценка на потенциалът, което е доста висока, смисъл на действащите норми в момента, има конкретни предложения как да се промени, защото само ще дам например, че големите дълбоки язовири, твърдени по принцип, се оценят с норми, които са на планински и високопланински язовири, което е доста неточно в момента и за това е необходимо да се коригират тези класификационни системи. Освен това, успоредно с това се създават подходите за оценка на екологичния потенциал и резултатите на много важни процеси, които Европейската комисия следи тяхното прилагане, защото има ръководство на тази тема, защото тези подходи трябва, че помогнат на население и дирекции да оценят тези процеси на своите дейности. Аз като ръководител на тези дирекции съществено се промених програмата на и една от мерките, срещу които много реагират и оценители за въди, и казвам с право, това са забавените за се промени отворено и вече се отиде нека да забравим, а и по-точно оценки на възможностите за оценка и към прилагане на такива методи подходи механизми, които стимулират мерките за чиста основно производство, както и всичко останало. Ето защо аз се надявам и съм много от това всичко да бъде положено за всеки специалисти на самите язовири, както и водната пара, т.е. язовирите, от които се тези. Но всичко зависи от това степен и от това държавата ще се намери по-активно с това да бъде. Определено основната цел на проекта, която за нас бъде много важна, че основно да изтъкне е промененото отношение на рибовъдството като форма на производство замърсяващо на вторични проблеми. Отделено има въздействие всяка производствена дейност върху проблемите, но ние не сме черната лица. Ето
по много интересен начин беше доказано в рамките на нашите изследвания, че основните възпитания и основните възпитания, основните знания, технологиите тела, екологичното състояние, биоразнообразието, тези тела оказва много форми на ползване на проблеми. Много големите разлики на функционална закона за развитие са комплексни разлики, няколко ползватели, т.е. имаме различни ползватели на различни нива, по различно време, същевременно в тези разлики имаме разрешителни дадени за природни дейности. Именно една от задачите, които първо трябва да решаваме на различни правим, е да намерим равновесие между интегрираното използване на водата в тези комплексни язовири, за да може да се доведе до достатъчно много С няколко дни проектът завършва, но всъщност той дава доста много теми за продължаване в тази разработка. Не само с стратегия на този но и с мерки прилагане на мерки. Всъщност, много важните елементи е самите регулатори, които вече имат предложение на асоциации, наистина по-организиране, да могат да вземат участие в самото капиталистно управление на тези регулатори, защото това е общо. На пръв поглед изглежда, че са само търки на регулатори, но това е така, защото